Здравейте, приятели на CSK FEN TV. Сега с моя колега Тошко ще ви представим нашия анализ за представенето ни в Лига Европа. Преди това искам да благодаря на абсолютно всеки един от вас, който е изгледал нашия анализ на тема представенето ни в Българското първенство и сега продължаваме с нашата следваща продукция. Тошко на първо място какво е твоето мнение за представянето ни в европейските клубни турнири през тази есен? Ами аз няма да крия, че ЦСК за мен определено успява да се надскочи. Благодарение на действително една много сърцата, много последователна и много добра работа от страна на ръководство и играчи, ние успяхме да отстраним последователно отбори, които смея да твърдя на моменти дори ни превъзхождаха като качество на футболистите но не е като представяне на терена. Което означава, че ние ще сме си свършили много добре работа тактически, технически и по всеки един друг начин. Абсолютно съм съгласен с теб. Аз специално бих искал да благодаря и на предишния треньор на ЦСК, именно Стамен Белчев, тъй като каквито и предразсъдъци да имат различните фенове към него и към неговия стил на футбол и доколко той е успешен у нас, това е треньор, който за първи път от изключително много години успя с състава на ЦСК да отстрани 4 последователни съперници в европейските клубни турнири. Можем да отворим учебниците по история и да гледаме кога за последно се е случило такова нещо и това е някъде през 80-те години. Така че господин Белчев, от мен имате едно благодаря, защото и без вас това нямаше как да се случи. Аз лично много харесвам Стамен Белчев, защото той като цяло е от хората, които малко говорят и работят. И определено, а, при него никога не е имало едно изхвърляне, едно самоизтъкване. Той действително работи за каузата на клуба и никога не сме чули да каже нещо лошо за него. Също времено, това, което свърши, се видя най-ясно в Европа. Да, имаше проблеми, когато трябваше да преконфигурира отбора за българското първенство, за мачовете от Европа, да, загубихме точки и така нататък. Но трябва да си има предвид нещо много важно. ЦСКА много отдавна не беше играл в този цикъл и също отбора просто няма, няма този опит и няма тази подготовка. Футболистите не бяха свикнали едни с други. Имаше смягчаващи вината обстоятелства за проблемите, през този сезон. Но това, което беше свършено, наистина заслужава благодарности. Кой матч ти остана в съзнанието като най-ключовият през този период? Ами, всеки един матч беше изключително важен. Не мога дори да кажа, нали, само един матч, който да е способства от това нещо. Първоначално, когато се паднахме с Бате Борисов, се знаеше, че този отбор е един крайъгълен камък, който трябваше да бъде отстранен. Трябва да си има предвид обаче, че по пътя към Лига Европа нямаше лесни мачове. Дори един матч с Сиренс можеше да обърне каруцата. И тогава ЦСК наистина не игра добре, беше в слаб период, но въпреки това успя да отстрани съперника си. Естествено, пределно ясно е за кой матч ще се говори най-много. Става въпрос за матч с база. Защото това е един съперник, който има, има, страхотни футболисти и макар да имаш някакви вътрешни проблеми, беше абсолютен фаворит също ЦСКА. И когато отстраниш отбор, който очевидно има опитни и силни футболисти, всички говорят за този матч, но не трябва да се пропускат и предните ключови двубои, които доведоха изобщо до този етап. ЦСКА да играе, матч за влизане в групите на Лига Европа. От там нататък всичко свършено в самите групи беше бонус. Но победата над Рома беше един прекрасен венец на свършеното през цялата година. За мен лично, колкото и странно може да ти прозвучи, ключовият матч беше този всъщност с Сиренс. И тук аз лично много искам да благодаря на един човек, именно на Ахмет Ахмедов, за това феноменално воле, което направи. Нека да продължим с нашия анализ по начина по който направихме анализа за българското първенство. А именно чрез статистиката, която събирахме през последните 6 месеца. Тук е момента да ви кажа, че ако ви е харесала тази статистика в нашето представяне за българското първенство, ако и тук ви харесва, винаги може да харесате и нашето видео, като натиснете палеца нагоре, и съответно до него има и една камбанка, която ако натиснете, съответно можете да станете абонат на нашия канал. Ставайки дума за нашата статистика, нека да погледнем на първо място най-вече едно леко сравнение все пак между представенето ни в Лига Европа и това в България. На първо място в фаза Атака. Какво виждаме вече тук на нашите екрани? А именно бегото сравнение между всички мачове в Лига Европа. Тук включено е и представенето в квалификационните кръгове и също времено е представено накратко и представенето ни в Българското първенство, за да можем съответно да направим някои известни паралели. Аз бих искал да отбележа, че бройката мачове е различна. В Българското първенство сме изиграли 16 мача, докато в Европа сме изиграли 10. Това е една важна бележка, която да имаме предвид и за напред. Когато ние правим сравнение между България и Европа, ние взимаме предвид факта, че в България сме изиграли и повече срещи. Естествено е, както и от данните, които виждате пред вас, че повечето от тези цифри са в по-голяма стойност за българското първенство, но отново трябва да се има преди факта, че и мачовете в България чисто и просто са повече. Тук забелязвам на първо място една цифра, която отново бих искал да направя препратката към нашия предишен анализ, и свещената дума ефективност, цифрата на средно отправените точни удари на матч е почти еднаква. Което подсказва все пак, че ние имаме и едно паралелно еднакво представяне. Както виждате, ударите ни средно точно на матч в двете първенства, в които участвахме, са почти равни. Грубо може да се каже, че вкараните средно са ни почти еднакви. Въпреки, че цифрите на първо място ще си кажете, ма ние в България сме вкарали два пъти повече голове, но ето виждаме, че средно вкараните ни голове са сравнително еднакви. Как ти би коментирал тези цифри? Ами бих коментирал, че това е доста показателно от гледна точка на ефективността в всяко едно първенство, в което участват ССК. Проблемите, които виждаме в Българското първенство, се личат в пълна степен и в Европа. Има някои различни елементи, които естествено ще отчетем в по-нататъчния си анализ, но определено можем да направим същите заключения, които направихме и след първия си епизод по отношение на играта в Атака. Нещото, което на мен тук ми прави впечатление е, че ние постоянно си се движим около 30%. На точния удар спрямо общия удар. Което отново затвърждава именно тази теза, че липсва точността в изпълнението и съответно това води до по-малкото вкарани голове. Както виждате и в другите графи, процентите на вкарания гол към общото удари и към точните удари в двете първенства е еднакъв. Ние виждаме, едно и също представяне, без значение, че технически бройката на мачове е различна. Съответно, отново тук може да се каже, че ефективността може да е на по-високо ниво. За да можем да прегледаме вече тези данни, трябва да преминем към следващия детайлен снимков анализ, който ние имаме, а именно къде точно ние шутираме и как точно ние шутираме. На първо място, веднага прави впечатление, че точните ни удари, чисто от игра, са, както вече видяхме, около 30%, докато неточните са почти около 40%. Съответно, блокираните тук са около 28%. Откъде според те идват тези числа? Ами според мен, тук нещата отново са комплексни. За да можеш да отправиш удар, първо трябва да излезеш на позиция, подходяща за този удар. И тук се изисква много добра работа от страна на Халфовата линия. Проблем виждаме при изпълнението. Тоест, когато отбора навлезе в последната третина, няма точна и ясна представа какво точно да прави. Или поне това показва статистиката. Когато имаш положение за удар, трябва да можеш действително максимално добре да се възползваш от ситуацията. А това, което наблюдаваме и с тази по-подробна статистика, показва, че има някакво неумение пред гола. Тук особено бих искал да насоча вниманието отново към проблема, който имахме и в българското първенство, а именно невъзможността да се вкарат повече голове, въпреки факта, че имаме изключително много удари вътре в наказателното поле. Нещо, което тук е важно да споменем е, че почти половината ни удари от игра са вътре в наказателното поле. И същевременно с това ние имахме 5 мача без гол. Което не може да не споменам факта, че все пак имаме липса на ефективност. И аз се сещам как ти спомена, нещо изключително важно, а именно психическия момент. Според теб, тук вече в европейските турнири, особено в групите, играйки срещу по-реномирани съперници, възможно ли е да говорим вече и за един тип страх пред гола? Ами определено в някои моменти се забелязваше това нещо. Направи впечатление, особено когато става въпрос за мачове срещу по-сериозни съперници. Макар че ЦСКА играе изключително Вито, също тези отбори, но точно в решаващите моменти, когато казано на футболен език, трябва да стегнеш гледана, да отправиш удар и просто да знаеш, че можеш да го вкараш, точно този момент и този елемент липсваше. И именно това е разликата между играчите, които са най-висока класа, тези, които са малко по-ниска класа и останалите, е, че именно в тези моменти, тези играчи успяват да блеснат. Ще дам пример с Кристиано Роналдо. Всички виждаме как в ключовите моменти за отборите му той просто успява да се събере и да вкара решаващите голове. Е, точно тази психика е нещото, което изглежда липсва на нашите нападатели на моменти. Макар, че както ти спомена мач с Сиренс, определено тогава Ахмет Ахмедов показа психика в тази ситуация. Страхотно, Воле. Как я намери отведнъж, това наистина беше изпълнение от много-много топ-класа, както се нарича. И не само от висока класа, но наистина трябва да си вярваш да, да направиш такова нещо. Всеки, то, който играе в футбол, знае за това. Просто... И то в сравнително решаващ момент, тъй като имам. отбора ти пада с 1-0 в 70-та минута от тотален аутсайдер и ти знаеш след 25 минути, ако не отбележи отборът и гол, какво ще се случи в медийното пространство, какъв ще е отзвука и сред феновете. И това показва, че до известна степен ти си човек, на когото може да се разчита. Ами аз си мисля, че в такъв момент ти не мислиш нито за медийното пространство, нито за феновете. В такъв момент ти просто си на терена и мислиш как да не загубиш матч. И още повече как да го спечелиш. Всеки, който е бил на терена и играл, знае за какво става въпрос действително големите футболисти и футболистите, които умеят да побеждават, са тези, които не приемат загубата. Тези, които действително излизат на терена с идеята, че трябва да вкарат гол и да спечелят матч. И действително тогава това се видя. Както се видя и в някои други матчове. Примерно, матч с Рома е много показателен пример. Още от самото начало, както изляз, излез нашия отбор на терена, аз виждах че те ще спечелят. Матч. Визираш мача в София, да. Да. А дори в мача в Рим, мача в Рим беше изигран на изключително високо ниво и всеки един играч на ЦСК показа в този матч, че излиза, за да го спечели. Макар ние да не успяхме да го спечелим, ЦСК игра за победа. И това си личеше много ясно. И беше доста близо до нея, но за съжаление имаше и няколко пропуски, които дойдоха в ключов момент от позиция, от която е по-вероятно да вкараш, но такива неща всички знаем, че се случват. Ставайки дума за точността на ударите, забелязах една интересна корелация между мачовете, в които ние печелим и съответно тези, които не печелим. И както вече виждате пред вашите екрани, тук имаме разбивка на типовете удари, Спрямо всеки един съперник. В uh, Зелено съм отбелязал победите срещу по-реномираните съперници. Тук естествено проявяваме уважение към съставите на сиренси на B36 Торшаван. Но все пак това са отбори, срещу които статистиката може и да те подлъжи до някаква степен. И затова тях съм ги оставил в по-неутрален цвят тъй като статистиката може да се пребори чисто с по-сериозната класа на нашия отбор. И нещото, което искам да насоча твоето внимание, естествено вниманието на нашите зрители, е процента на точен удар в трите мача, които ние спечелихме срещу реномирани противници. В тези три мача ние имаме над 40% точни удари в всички останали мачове процентите падат рязко надолу. И съответно, ето тук вече можем да видим първата корелация. Ами да, ти си спечелил тези мачове, защото почти половината от ударите ти са точни. В определен случай имаш над половината точен удар в мача с Рома, малко под половината, но грубо в тези три мача си около 50% точни удари. Докато в загубените или срещите завършили наравно, директно това са срещи, които не сме спечелили, виждаме изключително нисък процент на точните удари. Дори и срещу по ниско реномирания съперник като Сиренс, отново виждаме много нисък процент и съответно всички си спомняме каква мъка беше този матч. Можем да видим, че и процентите ни в неточните удари, пък съответно в тези матчове са сравнително по-низки от мачовете, които не сме спечелили. Какво мислиш ти? Ами общо взето аз вече не знам с какво да допълня ти общо взето каза всичко най-важно по тази статистика. Наистина това прави огромно впечатление. Когато действително ти изпаднеш в такава позиция и оцелиш вратата, образно казано, шанса да вкараш гол е много по-голям. И много ясно си личи, че най-слабите мачове на ЦСК са именно тези, в които процента ни на точни удари спрямо общи е най нисък Няма как. Просто няма никакъв начин ти да спечелиш мачове, в които имаш 20% точни удари. Просто, наистина, шансовете ти са толкова малки, че просто няма на къде. Още повече, когато, говор... когато играеш срещу отбор, който е на високо ниво и висока класа, ти не... не го притискаш постоянно. Това са проценти, при които можеш да изгубиш дори матч срещу някакъв доста славичек отбор. Просто това, което наблюдаваме в тази статистика и ме притеснява е, че има леко неустойчив тренд. Тоест, ЦСКА не играе на едно ниво. Определено срещу някои по-сериозни съперници се вижда как се играе наистина на високо ниво и как този процент е доста висок, но също други отбори определено се забелязва колебани. Нещото, което тук също бих искал да направя като вметка на това, което ти преди малко каза, е точно тази устойчивост, която по някакъв начин можем да забележим пък от другите отбори спрямо нас и това е най-много видимо в графата за притежание на топката. Отварям скобите, че визирам единствено мачовете в Груповата фаза, тъй като все пак си изиграл по два мача срещу един и същи съперник. И забележи как срещу румънския шампион Куш ние владеем топката и в двата мача доста доминиращо в наша полза. Срещу швейцарците работата е 50 на 50, да я кажем. Докато срещу състава на Рома, който е може би най-реномирания, ние владеем топката най-малко. Тук можем ли да търсим и психологически момент, но също така можем ли да търсим и факта, че ние сме се подвели по някакъв начин и по темпото на противника и по игровия план на противника? До някъде можем да съдим и за това, че когато ЦСК не владее чак толкова много топката, играе по-добре. Мисленето е, че това се вижда в тези матчове. Когато ЦСКА е в ролята на аутсайдер и подреждането е добро на отбора в отделните линии, това способства по-доброто представяне. Когато обаче му се налага да доминира, да води играта, тогава се появява така наречения фактор Санкаре. Давам го като пример, защото Санкаре не действа достатъчно добре в двете фази на играта, тое просто не се връща назад. Което в такъв матч, когато ти владееш топката и играта, оказва много сериозно влияние, защото тогава отбор трябва да прелива. Двете линии трябва да преливат много, много точно и да се работи много отборно. А когато ти си по-прибран в защита и просто трябва да пазиш някаква зона, нещата се получават по-лесно. И ако мога да вметна някакво заключение в това нещо е, че за да може ЦСК да играе добре в този доминиращ стил, абсолютно задължително е присъствието на терена на Тиаго. Когато Тиаго отсъства, този стил при нас определено не работи. Ставайки дума съответно вече за индивидуалното представяне на нашите футболисти, ние сме приготвили и графа с тяхното индивидуално представяне по време на матчове. Тук виждаме отново разбивка на първо място на техните удари. Веднага ми прави впечатление и представянето на Али Сол от към удари, но тук за мен е много важно да отворя скобата, че той свърши изключително много полезна работа извън наказателното поле и за мен двата мача с Рома, които той изигра, му бяха на едно много високо ниво. Въобще не коментирам отбелязаните голове, защото в единия матч той отбеляза два гола, в другия мач пък изтарва положение, но цялостната му игра беше на едно изключително добро ниво. Споменавайки фактора Санкаре, виждаме, че той има и повече удари в сравнение с България. Кои числа обаче на теб тук ти правят най-сериозно впечатление? Аз значи искам да се спра първоначално на точните удари в наказателното поле и точните удари в извън наказателното поле на Лисо, които са горе-долу по-равно. Ако можем да направим някаква съпоставка с първото първенство, ако не се лъжа тук, нещата са малко по-добре. Факта, е, че и реализираните голове сумата е 5 не са никак лоши за тази статистика. Факта обаче е и, че те бяха вкарани в един по-късен период. Когато Али Сол вече се намираше в по-добро психологическо състояние. Оглед на това, че той вече беше излязъл от дупката. Смятам, че докато ние разчитаме на този основен нападател, в голяма степен влияние в атакуващата ни игра ще оказва неговия психологически статус. И сега ще бъде изключително важно от тази гледна точка, ако Алисо бъде задържан в крайна сметка през този трансферен прозорец, това да стане ясно максимално рано, да не се стига до продажба в последния момент или до оставане в последния момент. Защото това отново, дори да остане, ще способства влизането му в някаква психологическа дупка. Един друг доста важен момент, който бих искал да отбележа точно при нападателите е представянето на Ахмет Ахмедов. Няма да крия, че той е мой любимец. И тук виждаме един много важен момент. Два гола, два точни удара в наказателното поле. И ето това е доказателство за тезата, която изказах по-рано, че това е човек на когото можеш да имаш доверие. Виждаме, че основно головете са ни отбелязани от нападателите. Докато в А-група видяхме, че ситуацията беше малко по-различна. Тук вече доминантно головете са отбелязани от нападателите. Нещо, което ми прави най-сериозно впечатление тук е ударите отправени от Георги Йомов който знам, че е твоя слабост, но също с това пък има малко голове. А и като цяло виждаме това при халфовете. На какво според теб се дължи това на добрата игра в отбрана от страна противника? Защото виждаме, че имат и те удари в наказателното поле, но малко голове. Ами, ще ти кажа това, което ми каза един мой колега, когато го попитах какво мисли за представянето на ЦСК в Европа. Той ми каза следното. ЦСК трябва да реши един кардинален проблем. ЦСК разполага с един добър нападател, който умее да създава много добри положения. Както това върши фирмино за Ливърпул. Само, че на ЦСК му липсват маней Салах. С други думи, неговата идея беше, че ако ЦСК трябва да разчита на нападател типа Лисао, който се връща много, обира много топки, гардира добре и създава положение за другите, то трябва да имаш реализиращи играчи около него. Вече тук можем да си говорим много за схемата, че тя не способства да имаш точно Салах и Мане и така нататък. Но идеята е, че действително личи си, че халфовете в ЦСК не са най-големите голови машини. Ти не е случайно обърна внимание на големия брой неточни удари на Георги Йомов. Да, определено може да се каже, че той не е голаджия, особено когато се намира на близка дистанция от вратата. По-скоро е в негов стил да отправи някакъв интересен далечен удар, който евентуално би могъл да се превърне в гол, но не е човек на когото може да се разчита да реализира много голове поставен до Алисол. И това не въжи само за него, това въжи за повечето наши халфове. Може би най-добре в това отношение стои Тиаго. Но дори при него, при реализираните голове, се наблюдаваше известна доза шанс. Визирам най-вече гола срещу Рома, който беше отправен в обсега на вратаря, но в крайна сметка стана гол. Нека да кажем и дори въпреки, че от статично положение, гола и срещу Базел, реалистично то оцели стената и от рикошета в стената се получи парабола и топката влезе вътре. Точно така. С други думи, ЦСКА трябва да заложи или на някакъв по-ефективен тип нападател Ахмедов, който да, да бъде близо до Алисол. В случай, че се разчита на игра с двама нападатели, след като виждаме, че на това разчита на практика нашия треньор. Или другия вариант е да се намери друг тип нападател. Който да действа с по-бърз. Нашия треньор мислиш ли, че той успя да влезе добре под кожата на Али Сол и това да го отключи? Ами във всички случаи не можем да отречем ролята на Бруно Акрапович в възродената форма на Лисо. Явно той усети доверие в него, явно слагайки втори човек до него, който да играе в близост, свали напрежението от него и успя да го отпуши в някаква степен. Така че, във всички случаи, ролята на треньора е фундаментална в случая. Но все още остава нерешен за мен лично Ребус, втория човек, който да играе до Алисо. Защото и двата варианта, които бяха сложени, Юнус Санкаре и съответно Георги Йомов, не реализира достатъчно попадения. И затова, гледайки тази статистика на Ахмет Ахмедов, определено смятам, че той трябва да получи повече игрово време.